Здравейте, ние сме Concord Design. Сега ще ви покажем един от нашите магазини в град Варна, който се намира на улица Битоля номер 8. В момента имаме промоция 30% на много щори и комарници. Елате с нас и открийте нашата впечатляваща колекция, която ще преобрази вашето пространство в дома или офиса. Открийте идеалните щори за вашия дом или офис с нашата впечатляваща колекция от висококачествени модели. Ние предлагаме широка гама от щори, включително ден и нощ, вертикални, плисе, външни, дървени, римски и алуминиеви щори, както и комарници и много други. Всяка от нашите щори е създадена с внимание към всеки детайл и стил, за да придаде уют и елегантност на всяко помещение. Сега е най-подходящият момент да обновите интериора си, защото предлагаме специална отстъпка от 30% на много щори и комарници. Независимо дали предпочитате модерния вид на ден и нощ щорите, класическата елегантност на дървените щори или функционалността на алуминиевите модели, ще намерите перфектното решение при нас. Не пропускайте възможността да се възползвате от нашето намаление и да създадете комфортна и стилна атмосфера в дома или в офиса. Нашите щори не само ще подобрят визията на вашето пространство, но и ще ви осигурят нужното уединение и защита от слънцето. Възползвайте се от 30% намаление на много щори и комарници